Добре дошли на тържествената промоция на випуск 2013 от пролетна държавна изпитна сесия на факултет Международна економика и администрация. Нека сега заедно да посрещнем на сцената ръководството и официалните гости на днешното празнично събитие. Госпожо президент, уважаеми господин вицепрезидент, уважаеми господин заместник ректор, уважаема госпожо декан, уважаема госпожо научен секретар, уважаеми ръководители на катедри, уважаеми колеги преподаватели, скъпи абсолвенти, скъпи гости, скъпи родители, добре дошли на днешното събитие. Позволете ми да обявя промоцията на випуск 2013 на факултет Международна економика и администрация за открита. Днес ще се връчат дипломите на завършилите студенти от пролетна държавна изпитна сесия на випуск 2013 на факултет Международна економика и администрация. Промоцията се провежда в съответствие с заповед на ректора на Варненския свободен университет Черноризец Храбър, номер 1161 от месец април 2013 година за дипломиране на студентите от випуск 2013. Позволете ми да ви представя членовете на ръководството на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Професор, доктор на економическите науки Анна Недялкова, президент на ВСУ. Господин Яни Янев, вице-президент. Професор доктор Павел Павлов, заместник ректор по научно-изследователски доктор Елеонора Танкова, декан на факултета Международна економическа администрация. Доцент доктор Миглена Темелкова, научен секретар. Доцент доктор Мария Великова, ръководител на факултета Международна. Доцент доктор Снежанка Овчарова, ръководител на факултета Международна. Доцент доктор Галя Мончева, ръководител на катедра информатика. С удоволствие приветствам с добре дошли и официалните гости на днешното събитие. Госпожа Лилия Ролистова, директор на дирекция образование, младежи и спорта. Господин Георги Генчев, управител на BM International. Господин Симеон Симов, управляващ съдружник на Асиколко. Уважаеми колеги, нека заедно да благодарим на нашите гости, че уважиха днешния празник, а още по-ценно е тяхното присъствие днес тук сред нас, защото освен официални гости, те са и приятели на факултет Международна економика и администрация.
Те са членове на браншовите настоятелства към професионалните направления по катедри във факултета и в този смисъл заедно с нас те работят и за разширяване на възможностите за професионална реализация на нашите абсолвенти. За повече от 20 години Варненският свободен университет Черноризец Храбър се утвърди като модерен университет. Университет, в който високо квалифициран академичен състав ежегодно обучава над 10 000 студенти. Обучението във факултет международна икономика и администрация се осъществява в акредитирани специалности в образователно-квалификационните степени бакалавър и магистър и в образователна и научна степен доктор. Образователният процес се провежда съобразно европейските изисквания и стандарти за подготовка в съответствие с присъдните на Варненския свободен университет знаци на Европейския съюз, а именно ECTS, DS и HR лейбъли. Общо 474 са абсолвентите от бакалавърските и магистърските програми на факултет международна икономика и администрация, които успешно завършиха своето обучение. От тях днес ще получат своите дипломи 302 бакалаври от специалностите стопанско управление, бизнес администрация, публична администрация, европеистика, международни икономически отношения, счетоводство и контрол, икономика и информатика. 18 на брой са дипломантите бакалаври, които са постигнали отлични резултати по време на своето обучение. Измежду завършилите 172 магистри, обучавали се в богатата палитра от магистърски програми, които се предлага във факултета, 27 са колегите отличници, постигнали високи резултати при обучението си в магистърските програми управление на проекти, финансирани от фондовете на Европейския съюз, европейска администрация, бизнес лидерство в глобална среда, управление на европейски публични проекти, реклама и връзки с обществеността в управлението на бизнеса. Също така, това са магистърски програми бизнес администрация в туризма, управление на международни бизнес проекти, международни финанси, финансов и банков менеджмент и маркетинг, международен маркетинг и софтуерно инженерство. Уважаеми дами и господа, особено ми е приятно да дам думата на доцент Елеонора Танкова, декан на факултет международна икономика и администрация, за приветствие към абсолвентите от випуск 2013 на факултета. Заповядайте. Уважаема професор Недялкова, уважаеми професор Павлов, уважаеми гости и приятели на Варненския свободен университет, уважаеми колеги, скъпи абсолвенти от випуск 2013 на факултет международна икономика и администрация. Този ден е празник за вас, защото днес вие получавате заслуженото признание за положения многогодишен труд. Този ден е празник и за нас, защото днес ние изразяваме нашето уважение към вас за това, че избрахте Варненския свободен университет за ваша алма матер. От днес вие официално ставате част от една голяма и изключително талантлива общност. Общността на завършилите Варненски свободен университет. И най-вече на многохилядната общност на випускниците на факултет Международна икономика и администрация. Поздравления за това! Скъпи приятели, времето, в което живеем, е време на сложни и динамични предизвикателства. Предизвикателства, които по нов начин променят ценностите в обществото. Предизвикателства, които карат всеки един от нас да преосмисля, да пренарежда своите жизнени и професионални цели и амбиции. Въпросът, който стои в момента пред болшинството млади хора в България и не само, са въпроси като каква е моята идея, каква е моята цел, за какво да използвам своя интелектуален капацитет, на какво да посветя своята енергия,
на каква кауза да отдам своята енергия, за да постигна успеха, който толкова много желая и толкова много търся. Вашите знания, вашите практически умения ще продължат и занапред да бъдат подлагани на сериозни проверки. В крайна сметка този тест и това изпитание не е само за вас. Това изпитание и този тест е и за нас. И ние, факултет Международна икономика и администрация, академичния състав, сме готови да споделим това предизвикателство с вас. Нашата готовност подчертава и силната ни амбиция факултета да бъдат и университета да бъдат отправна и референтна точка за вашата бъдеща професионална и личностна реализация. Успехът може да се определя по безброй много начини. Аз съм убедена, че всеки един от вас, випускниците на випуск 2013 на факултет Международна икономика и администрация, по свой собствен и уникален начин, независимо от избраната професия, допринася и ще продължи да допринася със своите умения, със своите знания, със своите компетенции за обогатяването, за развитието на нашето общество, за неговия по-висок морал и по-хуманни ценности. Скъпи абсолвенти, на днешния ден е редно да отдадем заслуженото, да кажем думи на благодарност и към вашите най-близки хора, към вашето семейство, към родителите, към съпругите и съпрузите, децата, приятелите, които в тези дълги години бяха ваша подкрепа, показваха ви необходимата помощ, за да можете вие максимално да се възползвате от вашия престой в университета. Благодарим ви искрено за това. Варненският свободен университет, както и факултет Международна икономика и администрация, успешно навлизат в следващия етап на своето развитие. Етап, който е белязан от идеята за интернационализация, от стремежа за още по-широко отваряне към световната академична общност. Желанието за постигане на нови, по-високи, върхови постижения в областта на образователната и научно-изследователската дейност. Картата на нашите партньорства отдавна надхвърли картата на Европа. Факултетът и неговия академичен състав успяха да завоюват своите позиции, в резултат на което факултетът е желан и търсен партньор сред академичната, научно-изследователската, бизнес-общност извън рамките на Европа, и нашите партньорства в момента наистина са изключително богати, даващи възможност за още по-качествено образование на нашите студенти. Осъществяването на тази мащабна и стратегическа за нас задача е реално благодарение на преподавателите и служителите във факултета. Тези, които успяват със своят ежедневен труд да създадат толкова важната творческа интелектуална среда, в която всеки един член на академичната общност може да намери своята реализация, всеки преподавател и всеки студент. Позволете ми днес да изразя думи на благодарност и към всички преподаватели и представители на академичната администрация, които ежедневно полагат усилия за реализиране на тази кауза. И на финала бих искала да се обърна към вас с апела и годините напред да се чувствате все така част от академичната общност на факултета, заедно да поддържаме жива и активна връзката помежду си, да продължим взаимно да изпитваме гордост от успехите, които съм убедена, че ще постигаме. Още веднъж поздравления за вас, скъпи възпитаници, скъпи абсолвенти от випуск 2013, за вашето успешно бъдеще, което съм сигурна, че има глобални измерения, глобални хоризонти. На добър час! А сега с особено вълнение и радост предоставям думата на президента на университета, професор доктор на икономическите науки Анна Недялкова, да поздрави възпитаниците на университета. Уважаема госпожо декан, уважаеми колеги, гости, скъпи абсолвенти, с
поредния път с вълнение приехме благодарностите на водещия за това, че като представители на ръководството, като гости сме тук в тази зала. Позволете ми сега на свой ред от името на настоятелството, от името на академичното ръководство, аз да благодаря на всички вас. На вас, на чийто труд, на чието амбиция, на чието интелект държим днескашния, дължим това, днескашния ден да има този празничен, този светъл характер. Благодарим ви, че избрахте тази област на знанието, че проявихте усърдие и труд да получите следващата степен на вашата подготовка в най-общите важните области на обществото ни. Икономика, информатика, администрация, неща, върху което се градят бъдещето на света, гради се нашата нова организация на постиндустриалното общество. Вие получихте много знания, получихте развитие в дадената област, вие променихте себе си. От тук нататък бъдете себе си. Бъдете силни, бъдете уверени в себе си, бъдете сигурни, че за да постигнеш нещо ново, трябва да умееш да забравиш старото, че от вас се очаква творчество, очаква се иновация, очаква се вие да направите бъдещата креативна икономика реалност. Какво е креативна икономика? Трите те – талант, творчество и толерантност. Аз искам да ви ги пожелая с увереност, че вие сте получили това в своето личностно и професионално изграждане. Да благодаря на нашите колеги за това, че чрез вас реализират своите творчески, своите професионални амбиции. Да пожелаем на това младо и красиво ръководство на факултета все така успешно да го води към най-добрите връзки с бизнеса, към най-добрите връзки с обществеността, да печели онази конкурентна способност, която ще бъде и наша гордост, и ваш успех в бъдеще. Честито на всички, на добър час, благодарим ви за труда, благодарим ви за споделените трудности в дома и семейството, защото няма нищо по-красиво от този детски плач, който се чува на няколко места. Този малък човек, ей този, който сега иска да излиза от залата, да са част от нас, да растат и да градят бъдещето на България, всички заедно, с знание, с воля и с много силна човешка индивидуалност. На добър час! Благодарим на президента за топлите, силни и мотивиращи думи към абсолвентите. И професор Недялкова, позволете ми да ви помоля да се върнете на сцената, за да връчите диплома, грамота и награда на абсолвента, магистър Мария Рогова, която има най-висок успех, отличен 6.00. Заповядайте, Мария. Ректор по научно-изследователската дейност, за да връчи на останалите абсолвенти магистри, които са се отличили в магистърските програми. Моля да заповяда на сцената Валерия Крамарска. Валерия. Следващата колега е Славена Маркова Цанкова, магистърска програма Бизнес лидерство глобална среда. Така, наситена е. Така, Ирена Добрева Йорданова, магистър по реклама и връзки с обществеността, също може да заповяда. Да заповяда и колегата Иван Кючуков. Магистърска програма финансов и банков менеджмент и маркетинг.
Валентин Михов, магистърска програма Софтуерно инженерство. И Хилда Бонева, магистърска програма Управление на международни бизнес проекти. Благодаря, професор Павлов. А сега тържествената част на днешната промоция продължава и с връчване на дипломите за образователно-квалификационна степен бакалавър на абсолвентите с най-високи постижения от специалностите на факултет МИА. Дипломите на отличниците бакалаври ще връчи деканът на факултета доцент Танкова. Заповядайте на сцената, както и колегите абсолвенти Юлка Щеклева. Майя Недялкова. Тошка Иванова Георгиева, специалност публична администрация. И колегата Ралица Генджева Дюлгерова, специалност международни икономически отношения. Скъпи абсолвенти, от името на колегията, моля, приемете нашите искрени поздравления и най-сърдечни пожелания за лично щастие и професионални успехи във вашето професионално поприще. А сега ми позволете с удоволствие да дам думата и на нашите официални гости. Моля да заповяда за приветствие към нашите абсолвенти, господин Симеон Симов, управляващ съдружник на Актив ООД. От дипломи да ви върви. Здравейте и привет на всички присъстващи тук. Ще бъда много кратък, само за това, защото си давам сметка, че родители и преподаватели за този курс на обучение са успели да кажат всичко важно и да подготвят вашите успешни кариери от тук нататък. Затова, мислейки какво от моя страна да подаря от Актив, реших да подаря едно ноу-хау на Актив, което се нарича оптимално мислене и една разработка, която дефинира оптималното мислене като това да направиш максималното при отчитане на всички фактори. Фактора, бакалавър и магистър в работен план обикновено, обичайно и особено от мен винаги се оценят като шестица или като отличен. Така че въпросът е за неудачите, откъде идват, и то е за това дали се ползва този потенциал, който вие имате, или не се ползва. Затова се опитвам да си обясна защо и си давам сметка, че ако вашето образование, вашите знания са абсолютно рационални за средата на университета, то когато говорим за работа, трябва да добавим и още нещо, и това са уменията, които ще ви направят рационално да успявате. Затова от сърце пожелавам ви да бъдете активни, рационални и полезни на обществото. Благодаря ви. Благодаря, господин Симов. Позволете ми да покани господин Георги Генчев, управител на BM International и председател на браншовото настоятелство към професионално направление администрация управление. Добър ден от мене също. Приемете, драги абсолвенти, и моите поздравления за този важен и щастлив за вас ден. Според мен той е важен, защото това е край на един етап от, за някои от вас, вероятно първия на социализация, реализация, социалния живот и след това следваща трудова реализация. За някои явно това не е първата стъпка в живота. Все таки той е важен, защото според мен вие преди години, първо, защото преди години сте взели решение да тръгнете по един определен път, който вече сте го извървяли, и е важен, защото на финала вие получавате документа, с който
с гордост може вече да парадирате, бих казал, тъй като сте минали ваше път на обучение. Аз ще ви пожелая от тук нататък, когато кандидатствате за работа, вие от тук нататък ще отивате с този важен документ, който е вашата диплома. Само че аз искам да ви пожелая не да отидете да кандидатствате за някаква работа и да дадете някаква диплома за висше образование. Аз ви пожелавам да отидете да кандидатствате точно за тази работа, за която имате диплом за висше образование. Този процес, който сте го започнали, избрали сте този път, да го реализирате след това в живота. И накрая ще ви отправя едно пожелание, което може би не е много типично за тази среда и за тази зала, но е типично и задължително за бранша, в който аз съм се реализирал от години като образование и като професионален опит. И затова ви пожелавам по пътен вятър и три фута под кила. Благодаря. Благодаря, господин Генчев. А сега за слово от името на абсолвентите от випуск 2013 давам думата на Юлка Стъклева, специалност Стопанско управление, менеджмент на международния бизнес. Пожелавам. Скъпи колеги и гости. Искам да изкажа своята и на колегите си благодарност към ръководството на Варненския свободен университет, към всичките преподаватели за условията, които ни предоставиха, за усилията и труда им за нашето академично, но и личностно израстване. От първия до последния учебен ден, водени от преподавателите си, ние се трудихме съзнателно и отдавахме усилия за целенасочено запомнене и прилагане на преподавания материал в практиката. Така ние разбрахме, че обучението, науката и практиката са неделимо единство от сложния процес на интелектуалното развитие на всеки млад човек. Ръководството и преподавателите ни мотивираха. Те бяха нашите интелектуални водачи. Благодарим ви, че събудихте у нас интереса към различните области на управленските науки и способствахте за развитието ни като успешни менеджери. Поднасям и личната си благодарност към колегите, с които учих и които имах честта да опозная. Пожелавам много успехи, лично щастие на цялото университетско ръководство, на преподавателите и на всички колеги от випуска. Уважаеми абсолвенти, в края на днешната промоция бих искала да поканя всички ви като член от Алма Матер на Варненския свободен университет Черноризец Храбър и в частност на факултет Международна економика и администрация да се присъедините към клуба на възпитаника на университета. Нека заедно да установим във времето традициите за срещи между колеги и приятели, които обменят идеи, опит, мнения, които споделят потребностите на бизнеса, на публичния сектор, от кадри, от умения. Да осъществяваме връзки помежду си, преподаватели и абсолвенти и дай Боже да се срещаме за в бъдеще в новите и предстоящи прояви на университета. Бихме искали да ви напомним и за възможността да продължим да работим заедно по магистърските и докторските програми на факултета, за които повече информация ще получите в следващата част на промоцията. Връчването на дипломите ще продължи по специалности както следва. Информацията върви по страничните слайдове от двете страни на сцената. Абсолвентите от катедра администрация и управление. Бакалавърски специалности стопанско управление, бизнес администрация, специалност публична администрация, магистърска програма «Бизнес лидерство в глобална среда», магистърска програма «Европейска администрация», магистърска програма «Управление на проекти, финансирани от фондовете на Европейския съюз» и магистърска програма «Управление на европейски публични проекти» ще получат своите дипломи в зала Аула Максима. Абсолвентите от катедра «Международна економика и политика» ще продължат промоцията в зала номер 2 на учебно-спортния комплекс. Това са специалностите европеистика,
международни отношения, счетоводство и контрол, специалност икономика, специалност международни икономически отношения. В същата зала УСК-2 ще получат своите дипломи и абсолвентите магистри от междууниверситетските магистърски програми, а именно международни финанси, финансов и банков менеджмент и маркетинг, международен маркетинг, бизнес администрация в туризма, управление на международни бизнес проекти. Абсолвентите от катедра информатика ще продължат с промоцията в зала 221. Това са дипломанти от бакалавърска специалност информатика и магистърска програма софтуерно инженерство. Благодаря ви, уважаеми гости, за присъствието. Обявявам край на официалната част на промоцията на Добро Хасковец.